За да разгледате историята във вашата система, отидете на отчети и статистика и изберете история. Това ще ви отведе в меню, където ще имате списък с активността във вашата система. Ще виждате датата и часът на влизане на потребителя и тяхната активност, името на потребителя, курсът, в който те са били, модул, тема, слайд от самия курс, IP адрес, резолюция, браузър и операционна система. Също така може да разглеждате различните страници и да зареждате по повече от резултатите на една страница до 100 или да ги експортирате в Excel таблица. Отгоре имате възможност да добавите филтри и да филтрирате само по определени курсове, само по определени служители, слайдове и други параметри, които да ви дадат по-точни резултати и конкретни резултати, които имате нужда да намерите.